Различни. Това е думата, с която ЛГБТ и обществото в България най-често бива определено. А запитвали ли сте как влияе различната семейна обстановка, дом и бит на едни други деца? След като децата са най-невинната и обичаща форма на живот и биха приели всичко с чисто сърце, редно ли е да им споделяме всичко? Елица Великова, психолог, арт-терапевт, водещ на много групи, семейни констелации, семейен терапевт. Мисля, че вече ще станат 20 на години. И може да се каже, че до към 21 годишна възраст човек вече се нарича полово определен и осъзнат. Оттам нататък може би има нужда просто да интегрира всичко, което е преживял през пубертета и да открие своя път. Биологичният пол е пола, в който си роден и съответно който ти е даден. Но когато ти имаш друго възприятие за себе си, ти се чувстваш, възприемаш, светоусещаш чрез този пол. И тогава малко повече в синхрон с самия човек е да потърси начините, и сега вече те се намират, относно това как да обедини в себе си своето вътрешно чувство, начина по който се чувства и съответно да стане този човек, който се чувства, че е. Затова в цивилизованите държави отново тези операции са позволени, защото едно са възможни, две помагат на човек да отпусне тази амбивалентност, която носи относно кой е и в какво тяло се намира. Като че ли част от сексуалните фантазии, включително и перверзии на хората, включват много повече две жени, отколкото двама мъже. И до съвсем скоро тази тема е табу, защото всъщност хората не искат да признаят своите собствени фантазии, нещата, които отхвърлят в себе си. И затова съответно има и по-голяма стигма към мъжете. И свързано е също така с много поколения потисната сексуалност в мъжете. Има автоеротична фаза, през която човек минава, когато е най-напред в детската си фаза, между 4 и 6. Тогава, ако имаш сестра или брат, съответно можеш да започнеш да експериментираш или с близки приятелчета, да се оглеждате, да сте любопитни за тялото на другия. И това не е само към противоположния пол, и към своя. И също така в пубертета, близостта, която се случва в приятелствата, заедно с хормоните, може да породи също едно такова любопитство, което да не е задължително сексуална ориентация от там нататък. Но фантазията, това, което ни събужда сетивата ни, което ни кара да се чувстваме сексуално стимулирани, не определя привличането ни към определен пол. Работя с хора, които все още се сблъскват с тези трудности. Най-погрешното, което един родител може да направи, е да го отрече, да постави условия за своята любов, да откаже да разбере някакъв друг модел, който му се предоставя на живот. Най-доброто, което може да направи, е да види своите тревожности, къде точно го засяга него самия тази тема. Защо реагира негативно на нещо, което всъщност касае само човека, който го споделя. И е много важно да се утвърди смелостта на детето да признае това и да бъде това, което е. В повечето случаи конфликтите възникват, когато родителите имат очаквания за децата им да бъдат по определен начин. Това е защото родителя инвестира в своето дете
и иска това дете да се развие по начина, по който на него ще му даде сигурност, че това е един успешен продукт в живота. Нали? Тоест, все едно децата са инвестиция на родителите. Но е добре ние да гледаме на децата си като независими същности, които са дошли при нас за малко, за да ги отгледаме, да им предоставим най-добрите условия. Когато много рано и точно в тази най-крехка и деликатна тема отхвърлим детето, това е травма за цял живот. Много трудна травма, която да се излекува. Дори и след като човека след това се заеме с терапия и се опита да води нормален свой живот. Отхвърлянето на родителите по тази линия влиза много надълбоко, защото това не е нещо, което детето може да промени. То е нещо, с което се ражда и което е дадено за него. Отдавна тази диагноза не е включена в сборника на психиатричните болести, даже е престъпление вече да бъде включена там. Детето, което е различно, като сексуална ориентация, а може и по други линии, всъщност им дава възможност те самите да се развиват. Затова е добре гей двойките, които са родители, да могат да говорят спокойно за това. Темите табу в семействата са стигми за децата. И ако това семейство е успяло с деликатни граници, разбира се, и без показност, да живее своя живот в едно общество, което няма добри норми за това и няма права и няма закони, съответно детето ще бъде малко по-свободно и то ще има добро усещане за себе си, че семейството му е различно, но не по негативен начин. Затова е добре гей двойките, които са родители, да могат да говорят спокойно за това и да, разбира се, да подготвят децата си за евентуални реакции, които могат да възникнат. Не в смисъл предпазвай се от другите, те са вредни и лоши, но в смисъла на това ние идваме от едно общество, което може да не разбере точно този казус. Хубаво е детето да знае всъщност с какво борави в живота си. Оставете хомосексуалните двойки, които стават родители. Има семейство от един родител, който забременява с донорство и решава да има дете. Дори и мъже, които сами отглеждат децата си, защото са загубили рано половинката си. Има смесени семейства. Две гей двойки, които отглеждат взаимно дете. Разновидностите са много. Това съм го изследвала. В речниците няма апдейтната, осъвременена форма на семейство. Всичките са архаични, които включват концепцията за мама, татко и аз. Всъщност, какво прави едно семейство? Семейство. Дали това са ролите, които ние определяме кой е майка и кой е баща, само по биологично определение, или това е смисъл, който ние влагаме в думата семейство. Защото смисъл в думата семейство е свързана с отглеждането, предоставянето на най-добрите условия едно дете да живее щастливо. Толкова хубаво ще бъде това, ако може да се преподава, както в цивилизованите държави, още от 4 годишна възраст. Дават се примери най-напред за различните сексуалности. Ние сме се фиксирали върху хомосексуалност. Всъщност, нито една от тези сексуалности не е проблем. Те са различни разновидности, съществуват си, научно изследвани са. Сексуалността е нещо много лично. Тя касае само и предимно човека, който я носи и как той решава да води живота си. Ние трябва да можем да възпитаваме децата в толерантност към всякакви различия. Към всичко, което излиза от класическия модел, преподаван в букварчетата от 74-та година. Различни. Това е думата, с която гей общността в България най-често бива определена. Но с какво всъщност са различни и различни ли са всъщност? Какви са правата на различните в България и имат ли такива, юридически и морални? Занимавам се кратката версия да променя закона така, че хората да бъдат еднакво щастливи и съм председател на ЛГБТ организация Действие. Дългата версия и водя правни битки с цел промяна на законодателство.
Ами, аз като правозащитник всъщност имам малко по-различно мнение. И то е, че когато се касае за права на човека, не можем да оставаме проблемите и всичко свързано с правата и гарантирането на свободите на тази общност да бъде решавано от общественото мнение. Напротив, и всъщност и това е същността на моята работа в действие. Напротив, ние създаваме условия, така че законодателството да изпревари общественото мнение и ние да задължим България да приеме законодателство, което да гарантира правата на тази общност без значение от общественото мнение. Има смисъл да се борим и то смисъла да се борим е в самата борба. Аз не вярвам, че някой политик в следващите по 50 години един ден ще се събуди и ще си каже: ей, тук има едни хора, чието права трябва да бъдат гарантирани. Напротив, ние трябва да бъдем част от процеса по собственото си придобиване на права. Трябва тези права да бъдат извоювани. И като казвам извоювани, не по насилствен начин, но има способи, има хора, които, нали, като нашия правен екип и изобщо като нашата организация, които знаят как може и трябва да се случи промяната. И всъщност нашето знание трябва да бъде използвано като оръжие, за да може да се придвижват нещата напред. Има смисъл, защото през тази борба създаваме общност. За да се за да се види колко голяма е всъщност ЛГБТ общността в България. През 2018 година, заедно с Действие, направихме едно изследване на гражданското законодателство на България и установихме, че в резултат на липсата на правно регулиране на брака и на връзките между ЛГБТ и хората, ЛГБТ и хората са лишени от над 300 права, от които се ползват хетеросексуалните хора, които имат достъп до брак и до регулация на взаимоотношенията си. От друга страна, пък преди 2 години направихме изследване на наказателното законодателство и правата, възникващи в един наказателен процес. И там установихме пък, че ЛГБТ и общността, поради неразпознаването отново на връзките между лицата и така на много други неща, тази общност, ЛГБТ и хората, са лишени от други 200 права. Изследвайки 79 нормативни акта в сферата на гражданското законодателство и двата свързани с наказателното законодателство, говорим за над 500 права, от които са лишени ЛГБТ и хората. И това това създава един правен вакуум, в който един човек съществува, той създава семейства, връзки, деца, които да го наследяват в последствие, но този човек, това семейство и създадените в това семейство деца всъщност не биват забелязвани от закона. И ако нещо някога там се обърка, няма кой да регулира и да наблюдава и съблюдава отношенията в това цяло. Тоест, има ни хора, ама ги нямаме. А Върховният административен съд отказа окончателно да издаде акт за раждане на 3-годишната Сара. Сагата, известна като бебе Сара, започва още през 2019. Момичето е родено в Испания в семейството на 2 жени – българка и британка.
В случая на бебе Сара е, че говорим за дете, което е останало без гражданство в резултат, защото държави като България отказват да приемат, че съществуват друг вид семейства. Че семейството може да бъде такова и от две жени или двама мъже. И всъщност това отхвърляне на толкова високо ниво на детето, неговата личност, неговата същност, неговото семейство, защото това е отхвърляне на всичко. То е на всичкото му отхвърляне. Толкова голямо отхвърляне, че ние отказваме, България отказва да даде гражданство на това дете, толкова много отхвърля. И това носи своите последствия. Аз естествено като юрист тук мога да се съсредоточа само върху юридическите последствия, но това дете вече 4 години няма право да пътува, няма право на детска градина, няма право на имунизация, задължителна според законодателството на държавите. Най-вероятно няма да може да се запише в училище, в университет. Ако тази ситуация на безгражданственост продължи, детето ще бъде обречено, буквално обречено до края на своя живот. Просто защото се е родил в семейство на две жени. За мен всъщност това заобикаляне на закона, което много хора от общността правят, не трябва да се прави, а трябва да се съсредоточим в това да се преборим всички заедно за липсващите ни права, за да можем за да можем да осигурим по-добър живот в последствие. Законите с нищо законите с нищо не са се променили. Това, което се случва всъщност и за което ние се борим аз мисля, че може би това е нещо, с което трябваше да започна. Когато липсва политическа воля, за да се променят законите, единственият ни начин да променим тези закони, използвайки инструментите на международното и европейското право. В действие мисля, че в последните 10 години много умело сме се научили да използваме правото на Европейския съюз и международното право, за да можем да се изменя законодателството, така че да гарантира определени права. И всъщност това е, в резултат на тази наша работа е именно и решението на Съда на Европейския съюз по делото на бебе Сара, което създава задължение от българската държава да гарантира правото на свободно движение и изобщо правата на бебе Сара като граждани на Съюза, което дали България го е направила или не е релевантно, защото рано или късно ще трябва да го направи. Колкото и смешно да е, колкото и абсурдно по-скоро да е, начина да се извоюваш правата по начина, по който аз го виждам е, когато създаваш проблеми. Защото бебе Сара, аз цитирам бебе Сара, защото това е най-разпознаваемото дело, но има десетки хиляди дела, които ние водим. Но бебе Сара е проблем. Бебе Сара е проблем за българската държава, който проблем трябва да бъде решен. Докато с екипът се чудехме как би било най-удачно да завършим този филм, то не би било по-подходящо това да бъде с гласът зад кадър. Гласът на режисьора, който стои за цялата идея. Човекът преминал през всички видове тормоз заради това, което е в израстването си като индивидуалност и като личност.